Здравейте, скъпи приятели, с вашите въпроси, изпратили на нашата електронна поща, свързани с Формула 1 и не само с нея. Една много интересна тема повдига господин Георги Попчев. Благодаря му за добрите думи. И тази тема е свързана с отбора на Red Bull и перспективите в работата им с Renault за следващата година. Каква е вероятността Honda или Porsche да бъде следващия доставчик на задвижващи системи за тях, предвид работата, която вече Porsche започна по задвижващите системи, и доколко новите собственици на какво могат да повлияят на посоката на развитие на задвижващите системи, като облегчат някои правила, изобщо как точно да очакваме да се развиват нещата в тази посока. Значи, в новия брой на списанието ни направихме един специален материал, който е свързан точно с евентуалните възможности за развитие и на спорта от една страна като цяло, и на отбора на Red Bull в частност след последно направените съобщения за прекратяването на договора между Red Bull и Renault през следващия сезон, в края на следващия сезон от една страна. От друга страна, започването на работа на дъщерния тим на Toro Rosso с Honda и не на последно място, разбира се, с обявения договор за увеличаване на сътрудничеството между Red Bull и Aston Martin. Не бих искал да пресказвам цялото съдържание на всички възможни сценарии, по които би могло да се развие работата на Red Bull в бъдеще. Само ще отбележа няколко важни пункта. При всички случаи Red Bull ще прекрати работата си с Renault в края на 2018 година. Това е категоричен факт. Какво ще избере обаче след това в развитието си екипа е доста трудно да се отговори. Ако всичко проработи добре между Toro Rosso и Honda, ако Honda наистина направят тази голяма стъпка напред, която направи Ferrari примерно преди 2 години, тогава би могло да се очаква в някаква степен увързване в следващ етап между Red Bull и Honda. Но при положение, че те ще концентрират повече вниманието си върху обвързването с Aston Martin, по-вероятно е дори да работи перфектно Honda в отбора на Toro Rosso, да се очаква създаването от 2021 година, примерно на самостоятелна задвижваща система от Aston Martin. Aston Martin започва стъпка по стъпка да се развива добре. При положение, че тук е голямата тема, Формула 1 има амбиция да направи така, че всеки отбор да има бюджет около 150 милиона, че трябва да бъдат намалени страшно много разходите за задвижващите системи. Самите задвижващи системи трябва да станат много по-семпли от тези, които има в момента. Примерно тя да имат само една мотор-генераторна група, не както е сега две. Трябва да бъдат с много по-евтини компоненти, които се използват в тях. Би могло наистина и производител като Aston Martin, примерно в сътрудничество с Cosworth, да се опита да направи една такава система и заедно с Red Bull, двете компании строят една супер модерна, много интересна кола с участието и на Adrian Newey, би могло да се очаква някакъв подобен проект. И при положение, че Диди Матешиц примерно успее да продаде и част от екипа си на Aston Martin, т.е. отърве се от цялото това финансово бреме, което има в момента да издържа два отбора в формулата, може да се отиде в тази посока. Може, разбира се, да се тръгне и в друг план, да се работи с Aston Martin в маркетингово направление, да се работи с Honda като задвижващи системи. Какви ще бъдат отношенията между Honda и Aston Martin, обаче трудно да се прогнозира в момента. Така че, общо взето, това са най-важните, може би, линии, по които трябва да се следи развитието на спорта, защото действително, не случайно и Porsche започва вече да работи по изграждане на задвижваща система за Формула 1. Дали клиент ще бъде Porsche, дали ще бъде Red Bull, дали пък няма да бъде McLaren в следващия етап от развитието, предстои да видим. При всички случаи, идеята, която имат шефовете на спорта, а и не само те, част от участниците в спорта, включително Зак Браун, шефа на McLaren, имат идеята наистина да направят спорта по-достъпен,
с повече възможности за отборите да избират между задвижващите системи. Защото един от големите проблеми, които възникна и при Red Bull, и при McLaren в последните години, е свързан именно с това, че те просто нямат възможност да получат задвижваща система с конкурентни качества, на конкурентна цена при сегашния формат на съществуване на спорта. Така че много интересна е тази тема. Аз пак се връщам на това. Мисля, че в последния брой набелязахме някои доста конкретни възможности за това развитие. Тъй, че темата ще продължи да ни интересува, ще продължим да я следим, но няма никаква категоричност за това какво точно ще се случи. Според мен, действително, единственият сигурен факт е, че след 8 титли, след толкова успехи, но след и доста остри думи, Red Bull и Renault няма да работят заедно. А такова, които са пък под управлението на Мансур Роже, който пък е един от собствениците на McLaren, такова вероятно няма да имат никакво участие в следващия етап от развитието на Red Bull. Дори и спонсорски вероятно няма да присъстват върху автомобилите, защото там ще се концентрира сега вниманието върху следващата фаза от развитието на McLaren. Тъй, че наистина са много-много елементите в целият този пъзел. Благодаря на Георги Попчев за въпроса и мисля, че ще продължим да отговаряме на подобен тип запитвания, които изпращате на нашата електронна поща. Благодаря още веднъж.